Благодаря на Първа евангелска църква в София и на книжарница Кафе "Защо не?" с въпросителен знак за поканата и за възможността да направим този вид представяне. Оценявам го, защото не много са местата, кътчетата в столицата, където може да седне човек на спокойствие, на чаша кафе и да си поговори хубаво за добра литература. Тази вечер сме се събрали за трите книги, които са излезли на български от Хенри Блакаби, но нека да кажем първо някои думи за него и за биографията му. Самия Блакаби е роден, не мога да изчисля в момента, но колко години се навършват, но годината е 1935 година в Британска Колумбия, Канада. По етнически произход е канадец и живее голяма част от живота си именно в тази страна. А пък на 10 февруари 24 година сега света се прости с него, неговите синове оповестиха официално, въпреки че самият Хенри боледуваше последните няколко години от най-различни физически немощи и се очакваше. Кончената му не беше изненада. Целта на тази беседа е да се запознаем или да си припомним, ако ги познаваме, някои от неговите книги, ключови моменти от живота му и творчеството му и да видим какъв принос той е оставил след себе си по лицето на земята. Кой е този човек? Кой е Хенри Блакаби? Известен е със своите книги, предимно върху близостта, преживяването и присъствието на Бога. Това е основната тематика на неговото творчество. Работата му е повлияла не можем да намалим бройката на милиони хора по света през последните десетилетия. Повлияла е предимно на начина, по който християните гледат на топлата връзка с Бога като Спасител и водач в личния им живот. Със съпругата си Мерилин имат 5 деца и ги виждате в средата на снимката зад тях. 4 синове и 2 дъщери. Двама от синовете не ги познавам, не знам имената им, но другите двама, Том с бяло и Ричард, най-високият от тях, са идвали в България за представянето на 2 от тези 3 книги. И след малко ще кажа нещо повече. Всичките му 5 деца са включени активно в различни форми на служение. Синовете му са пастири на църкви, занимават се и с издателска дейност и на свой ред пишат книги. През младостта си, ранните си години, самият Хенри израства в християнско семейство и от ранна възраст проявява много дълбок интерес към вярата, но обращението му е чак на младежки години, въпреки че от дете, от бебе, буквално е в християнска среда. Самият той се налага да премине през трудните тинейджърски години, за да преосмисли, да намери себе си, идентичността си, кой е, да осъзнае греховността си и да приеме Христос като Спасител вече, а не просто като Бога на неговите родители. Завършва бакалавърска степен по история и английски език в Университета на Британска Колумбия, тук горе в горната дясна част на екрана, а по-късно получава магистърска степен по богословие в Южно-баптистката богословска семинария в Щатите. След като завършва това свое образование, той усеща ясен призив от страна на Бога да поеме пастирска роля, но не знае къде. Канят го в големи църкви в Щатите, но той не се блазни по никакъв начин от мащабите на една църква. Не се интересува от това, че няколко църкви с по стотици хора, които имат нужда от активен пастир, отправят покана. През цялото време се моли Бог да му покаже къде Бог иска той да застане. И в един момент получава писмо от една малка църква в невзрачно градче на име Саскатун, провинция Саскачеван, Канада. Църквата е на умиране, състои се от 8-9 човека, предимно на възраст. И те му казват, имаме нужда църквата ни да се възроди, някой да помогне тя да започне нов живот. И той решава, че всъщност думата решава е неподходяща тук. Той усеща призив от Бога точно там да отиде и се захваща с тази малка група.
С течение на годините виждате откъси от неговото служение. Част тази снимка там е в офиса си, със съпругата си при представяне на амвона на църквата. Снимките с лоша резолюция, разбирате защо. Говорим за ранните години на цветната фотография. Все още не можем да се похвалим с много добро качество. Под негово ръководство обаче тази малка група започва да расте и става не само стабилна църковна единица, но и основателка на около 50 или 60, не съм сигурен за точния брой, малки нови църкви в района на същата канадска провинция Саскачеван, ако го произнасям правилно. Той въвежда нови методи за обучение и служение в самата църква, като надгражда и изгражда вътрешна система на всяко едно поколение да преподава на следващото. И също така през тези години започва да си служи и да си сътрудничи с издателство Lifeway. Когато дейността му вече минава повече от десетилетия, Южната баптистка конвенция в Съединените щати го поканва на работа, за да оглави отдел за мисия. Тъй като се разчува, че неговото визионерско дело е не само да изгражда малката църква, но и да я превръща в ядро, от което се основават нови църкви. И така той заминава за щатите, след като вече църквата е поета от други хора. Тук вече говорим за 70-те години на 20 век, горе-долу времето, когато самият аз съм се появил на бял свят. Служи в различни църковни и образователни институции, играе ключова роля за развитието на програми за духовно водачество и ученичество чрез издателската дейност на Lifeway и чрез ролята си на водач в Южно-баптистката конвенция. През годините служи също и като консултант и говорител в редица конференции, събития, обучения, семинари на тема духовно ръководство и ученичество. В ядрото на всичко това, което развива като модел, е точно отказа от представата, че църквата и църковната общност е някаква методика. До голяма степен църквите по това време робуват на представата, че трябва да има определени стъпки, които ще направят ще доведат до резултат. Характерното за Съединените щати мислене, че като правиш А, Б, В, винаги ще следва Д. Той заявява, че живота с Бога не върви по този начин, той не подлежи на формули. И след малко ще ви нагледя цялата логика, по която той изгражда представата на човека за лична връзка с Бога и изследването на Бога от тук нататък. За сега не избързвам. Основните теми в книгите на Блакади са именно близката връзка между човека и Бога. Голямата му книга се нарича Experiencing God на английски. На български я преведохме с заглавието Приключения с Бога, но буквално преведено тя казва да преживееш, да изживееш присъствието на Бога. Той вярва, че всеки един християнин, независимо от мястото си в църковната иерархия, може и трябва да има лична връзка с Бога, да се ориентира по гласа на Бога, да може да разбира как Бог го води. Друга ключова тема е духовното водачество. Съзнателно на български избегнахме, когато превеждахме тази книга, думата лидерство, въпреки че на английски е spiritual leadership. Думата лидерство на български звучи грозно и отвежда представите в различна посока. Място за лидерство в този свят има, но то по-скоро е в сферата на политиците или хората, които са общественици. В духовен план по-скоро църквата се нуждае от водачи и след малко ще кажем няколко думи и за това. Третата основна тема, основна червена нишка в творчеството е ученичество. Ученичеството на всеки един християнин като последовател на Христос. Най-известните му заглавия ще излязат няколко книги на екрана, може би ще ги видите. Те са преведени на много езици, буквално десетки езици и се използват в църкви и учебни програми на семинарии по цял свят.
Някои от заглавията, които виждате, превеждам ги в реално време на български. Човека, когото Бог използва, писана в съавторство с неговия син Том. Книгата Духовно водачество, писана в съавторство с Ричард, мисля, че най-големия му син. Книгата Когато Бог заговори, също съавторство с Ричард. Книгата Пътищата на Бога е писана предимно от Ричард, но с участие на Хенри Блакаби. Пак е съавторство, но този път сина му има доминираща роля. Срещи с Бога е писано с Мелвин и Норман. Предполагам, че това са имената на другите му двама синове, но тук, признавам си, не проверих кои са точно тези хора, но носят фамилията Блакаби, затова така предполагам. Приключения с Бога или Experiencing God на английски е писана в съавторство с сина му Ричард и още един човек на име Клод Кинг, който е отговарял за програмата за ученичество към тяхната църква. 7 принципа на приключението с Бога по същия начин, ще кажа за нея няколко думи. И последната, която виждате на екрана, долу с най-ярката корица, Fresh Encounter, свежа среща, ако мога да си позволя така да я преведа, е писана заедно с Ричард Блакаби и същия този автор Клод Кинг. Тази книга, почвам отзад напред, разглежда принципите за духовно съживление в църквата. Ние обичаме да използваме думата съживление, той по-скоро използва думата обновление, духовно обновление на начина, по който сърцето се отнася към Бога и представя исторически примери за различни видове индивидуални духовни обновления и масови духовни съживления в църковната история, с цел да се извлекат някои бисери от там, за да видим по какъв начин Бог е действал. И отново повтарям, не с цел да се репликира модела, защото модела на действие на Бога не може да се репликира, а по-скоро да се видят принципите, които стоят зад едно такова обновление. Тя насърчава християните да търсят духовно обновление в личния си живот, преди да мислят за по-големи групи или църкви или цялото общество. Насърчава ги да живеят в съответствие с Божията воля, търсейки я, опитвайки се да се ориентират какво всъщност Бог иска от тях. Тези книги са повлияли на множество хора по света. Те са изграждали начин на мислене. До ден днешен има църкви, които базират църковните си програми на дадена книга за начина на обучение на хората. И така, преминавам към самата ключова книга Приключение с Бога или Experiencing God. Тя е, може би, най-известната на Хенри Блакаби. Под заглавието е да разпознаваш и да изпълняваш Божията воля. Книгата е публикувана на английски през 1990 година, времето, което ние днес тук разпознаваме като началото на нашите промени. В Америка е различно време. Това е едно от най-известните му съчинения. Фокусира се върху 7 принципа, които помагат на християнина да развива истинска връзка с Бога. И отново подчертавам, предимно в индивидуален план, не толкова в групов или общностен. Тези принципи той ги нарича реалности, реалитис, и затова в малката книга, която съпътства голямата, на английски е заглавена 7 реалности на това как преживяваш Бога. На български решихме, че реалности не е удачен превод и затова използвахме думата принципи. Книгата Приключение с Бога беше издадена на български език 2013 със съдействието на издателство Нов човек, за което сме признателни. Винаги е било наслада да работим с това издателство. И с спомоществователството на една луизианска църква на име Сидър Крест. Те дадоха средствата, за да може да излезе тази първа книга и да дойде синът му Ричард и другият му син Том в България за представянето на книгата. Огромно беше желанието ни да докараме и самия Хенри, но вече беше на възраст, нямаше възможност да се движи. След малко ще проследя съдържанието на книгата. Но няколко думи по принцип за нейното въздействие, начина по който тя е оказала ефект след себе си. Преведена е на повече от 50 езика към днешна дата и продължават някои преводи. На английски в лявата страна, дясната страна, вашата дясна страна, виждате няколко преиздания на английски език, всички останали са на други езици. Това е на виетнамски, португалски, испански и руски език. Тези успях да намеря с едно бързо търсене.
Има я на повече от 50 езика и е продадена до ден днешен в милиони копия. Използва се от малки групи, в лични изучавания, използва се също и за поредици проповеди. Много хора свидетелстват за това как тази книга е променяла начина им на мислене и представата за връзката между християнина и Бога. Друга книга от преведените на български е Духовно водачество. Споменахме малко за нейното заглавие. Тя е съавторство между Хенри и сина му Ричард. Фокусира се върху принципите как водачите да ръководят хората според Божията воля. Подзаглавието е да водиш хората напред според Божия план. Той заявява, че за да си водач трябва най-напред да имаш представа за Божия план, защото иначе няма на къде да водиш. Ако тръгнеш да водиш на някъде, но се ориентираш в крачка, това е почти загубена кауза. Най-напред е добре да имаш ясно, конкретно водителство докъде, в каква посока, с каква визия Бог иска да водиш тази група, която ще те следва, и чак тогава дразни да се възприемаш като водач. Разликата между английското и българското издание, българското виждате сравнително тънко, английското е може би 2 пъти по-дебело от тази книга, но при превода разговаряхме с екипа му и с неговите синове за това, че огромен брой от примерите в английското издание са заимствани от американската история и не важат, въобще не значат нищо за повечето читатели в България. Някаква битка, някакъв генерал някъде спечелил в гражданската им война и проявил смирение и лидерство, като се помолил преди битката, и това е интересен пример за нещо. Ама на нас не ни говори, ние не знаем нито битката. Извинявам се, ако аудиторията знае гражданската война в Щатите, но повечето от нас не сме запознати с детайли. И затова те решиха да пренапишат цялата книга, изваждайки американизираните илюстрации, за да може да се превежда на други езици. И първия превод на друг език, на който беше направена тази книга, е български. Чак след това започна да се превежда на други езици. До този момент въобще не беше излязъл въпроса. Отново издателство Нов човек я публикува 2019 година. Отново със спонсорство от същата църква Сидър Крест, която споменах преди малко. Основните принципи за духовното водачество, казва Блакаби, включват следване на Божията воля, служене на другия човек и развиване на духовна зрялост в себе си. Това, което виждате да излиза на екрана, е съдържанието на книгата. В нея, в отделни глави, четем за ролята на водача, за подготовката на водача, какво трябва да инвестира той в себе си преди да води други, за визията, ако визията е малко модерна дума, но крайната точка на посоката, в която ще се движи групата, влиянието на характера на водача, цяла глава, и влиянието на поведението на водача, още една глава. Като че ли в нашето съвремие предимно наблягаме върху поведението и не мислим толкова за характера, виждаме го в хората, които днес са водачи на страната ни. Може да имат поведение, може да имат речник, може да имат държание, може да имат добър език, но като нямат характер, което е основното, за да може един човек да бъде на водачата позиция, това ги компрометира по презумпцията, не могат да бъдат на такава позиция. Той говори също и за програмата на водачи и за някои капани и награди. Но това е последната глава на книгата. Капани във водачеството и кои са тези плодове, които водачът може да очаква евентуално да види в всекидневието си. Тези практически съвети в книгата включват как да се развиват водачески умения и как да бъдат водени хората в духовно пътешествие. Не става въпрос за други видове ръководене, но в същото време тази книга може изключително добре да се използва от човек, който води фирма, или директор на училище, или управител на малък бизнес, на някакво предприятие, на група хора в светския смисъл на думата. Ако той е християнин, същите тези принципи за него са изключително ценни, защото той ще може да води тази група, наливайки в себе си богоугоден характер, преди да ги поведе на където иде.
Малката книжка, 7 принципа на приключенията с Бога, по самото заглавие си личи, че е съпътстваща към по-голямата приключение с Бога. Тя е писана с цел да послужи като наръчник за група, която изучава голямата в поредица от изучаване. Представете си малка домашна група или библейска група или малка църква, която е взела и всеки един от членовете има копия от голямата книга. Начина, по който се процедира по този начин. Прочиташ една глава от голямата книга "Приключения с Бога", след това имаш същата глава в малката книга, също заглавие, но насоки какви въпроси да си зададеш в личното изучаване, докато четеш главата, кои библейски текстове да намериш, къде да ги откриеш, как да си зададеш въпроси за съдържанието. Това се случва от понеделник до петък, след което в събота малката група се събира и в края на всяка глава има въпроси, които хората да си зададат един на друг, след като всеки сам се е готвил през седмицата, и по този начин 7 поредни седмици на базата на въпросните 7 принципа. Един богат материал за уплътняване на добро време на малка библейска книга. Може да е в домашна обстановка, може да е обстановка като кафе-книжарница, защо не, може да е в парк, няма никакво значение. Въпросът е груповото изучаване има смисъл, след като индивидуално всеки от участниците е прочел. Тази книга също е издадена от нов човек, но е 2016 година, между първата и третата на български език. Предназначен е за някакво съчетание между групово и индивидуално съчетание, и виждате, това е основната илюстрация, по която оперира книгата. Само изборявам това, което виждате на екрана, и след секунда ще го разгледаме на следващия слайд малко по-подробно. Начина, по който Блакаби изгражда цялата представа за общуването и изближаването между човека и Бога. На първата стъпка, първата презумпция, или той го нарича реалност, е факта, че Бог работи някъде близо до мен. Той винаги работи, винаги върши нещо, но аз като християнин трябва да съм готов да си отворя очите и да забелязвам това. Иначе си живея моя живот и действията на Бога просто минават покрай вниманието ми. Така че това е първият принцип, може да изглежда азбучна истина, но ако се замислите, много християни не живееме с тази мисъл в главата си. Втората смисъл е, че втората истина, преди да се достигне до следващите стъпки, е, че Бог има желание да изгражда с нас трайни и топли взаимоотношения, изпълнени с любов, наситени с любов. Това е Неговото желание. Основният принцип от първата до последната книга в Библията е, че Бог иска връзка с човека. Той иска да общува с нас и търси форми на общуване. Третата стъпка е, че Бог отправя покана към нас да се включим в това, което Той върши. Например, сядате с комшията на пейката пред блока и комшията казва: "Абе, тия дни нещо гледах един филм за живота на Мария Магдалена по телевизията." Комшията повдига въпроса. За мен като християнин, това, че другия човек го е повдигнал, автоматично ми дава знак, че Бог е започнал работа в този човек. И сега това означава, че Бог ме приканя да се включа към тази работа и аз да направя нещо в Неговото дело. Разбирате ли, че това не е мое дело, не е моя инициатива, не е идея, която аз съм започнал, аз съм видял нещо някъде Бог да прави. Илюстрацията за поканата е Мойсей при огнената неизгаряща капина, когато Бог изведнъж казва и показва на своя бъдещ ученик, че е започнал работа в Египет и иска Мойсей да се включи в тази работа и го кани. Тази покана на четвърто място се изразява в истината, че Бог говори, Той не е спрял да говори и има определени начини, по които говори. На първо място чрез Библията, това е основният му начин, по който Той комуникира с хората, но освен това Той говори чрез молитвите ни, Той ни говори чрез обстоятелствата, които се случват около нас, и ни говори чрез другите вярващи в църквата, чрез това, което те ни казват или подсказват. Петата стъпка в тази поредица е озаглавена криза на вярата.
Значи първите 4 до този момент ме довеждат до някакво решение. Аз трябва да взема някакво решение. Обикновено то е свързано с криза. Трябва да изляза от зоната на удобството си. Съзнателно се използва думата криза, но не в негативното значение. Тук не става дума за земетресение или за някакво природно бедствие. Става въпрос за това, че аз съм изваден от зоната на комфорт. Разбрал съм, че Бог работи там, чул съм гласа му, усетил съм поканата му и сега моята вяра е подложена на изпит. С 6-та стъпка трябва да взема мерки, трябва да променя нещо в живота си, щом Бог ме е поканил да се включа в Неговото дело, аз трябва да реагирам. И 7-та стъпка, покорявам се, влизам в Божия план, който е голямата бяла стрелка. До този момент аз съм си бил в моя план. Влизам най-после в Неговото действие и от това, че съм му се покорил, аз опознавам Бога. Резултатът тогава за мен е не само, че служа в Неговия план, но аз получавам благословението от това, че опознавам Бога по-дълбоко и по-добре. Вижте същите тези стъпки в илюстрацията, една по една, озаглавени този път като формулировки. Бог винаги работи някъде около тебе. Това е факт, неоспорен факт, обаче често пъти моите сетива не са отворени, за да го видя. На второ място, Бог иска да имате трайни и топли лични отношения. Той не иска отношенията между човека и Бога да са формални или базирани на методика, иска да са близки. На трето място, Бог те приканва да се включиш в Неговото дело, т.е. не ти да правиш свои планове, а да се включиш в Неговото. На това място авторът много ясно показва разликата между това, което ние днес често правим, християните от индивидуалистичния 21 век. Ние си измисляме план и каним Бог да ни го благослови. Казваме, Боже, вижте каква хубава идея сме си организирали ние десетимата, ела ти сега и се включи в нашия план. Блака ви казва, това не е библейския метод. Бог върши неща, Той е започнал голям план, Той е направил велико дело, а ние се включваме в Неговото дело. Как става това? Той ни говори чрез своя дух, затова е присъствието на духа, затова го е дал, а методите или различните форми са Библията, молитвата, обстоятелствата и вярващите от църквата, като разбира се не са единствените. Има и други начини, по които Бог говори, но това са по-основните. И смисъла да ни говори е да разкрива себе си, да разкрива намеренията си и да разкрива пътищата си, начините, по които Той оперира. 6-та стъпка е, след като ти знаеш всичко това, Бог те поканва, приканва те да работиш заедно с Него и Неговата покана допринася, довежда в живота ти до някаква криза на вярата, поради която е необходимо да проявиш доверие, да се откажеш от себе си и да следваш Христос, да егото да го зарежеш и да тръгнеш в непознатото. 6-та стъпка говори за кардинални мерки, които трябва да вземеш в живота си. Разбира се, срещите край капината не са всеки ден. Тук не става въпрос всеки ден да правим някакви кардинални мерки, но поне няколко пъти в живота се налага да направим някакви много по-големи мерки, но понякога тези кардинални мерки са просто да реагираме на нещо, което се случва близо до нас. Някъде има разговор, който дочуваме, за който се хули Христовото име, и вместо да си затворим ушите, да подминем, да реагираме и да вземем отношение към това. Или да направим някаква стъпка с комшията от предишната илюстрация. И на 7-то място, когато се покоряваш на Бога и Той работи чрез теб, ефектът е, че го опознаваш от опит. И тук е английската дума experience. А ти започваш да го преживяваш, да изпитваш лоша дума, да опитваш все повече и повече Бога. Това са 7-те стъпки, тези принципи са заложени и в голямата книга, и в съпътстващата. Те градят цялостния начин, по който Блакаби всъщност реформира тази малка църква. Метода, по който той работи, както казах в началото, е избягването на схоластични неща, на азбучни правила, а по-скоро насърчаването на хората да рискуват, да поемат риска, да се доверят на това, което са усетили от Божието водителство. Тук трябва да споделя и един, в скоби само вметвам,
като преводач на книгите, няколко пъти се борих с представата какво ще стане, ако аз си помисля, че Бог ми е дал покана за нещо, а всъщност тази покана не идва от Него. Ако си въобразя, че събитието е Негова проява, Негово действие, а всъщност е просто нещо друго случващо се и го разтълкувам по погрешен начин, просто защото натам ме води човешкото сърце или натам ме водят инстинктите. Тук е необходимо много сериозно да говорим за зрелостта и духовността на християните. Преди да тласнем всеки един християнин в църквата си, да се заслушва в Божия глас и да тръгва в произволни посоки да върши нещо, е необходимо църквата да изгради тези хора, да налее основи в тях. И за това целият материал се изучава в групи. Защото иначе, ако просто го пуснем така материала, той може да съдейства за отприщване на индивидуалното, на индивидуалистичното. Аз сам чух, аз сам знам, аз сам мога, Бог на мен ми говорил, вие се оправяйте. Това е една от болестите на евангелизма. Виждали сме го отново и отново и ще продължим да го виждаме. Църквата има своята роля в начина, по който хората се изграждат, за да чуват Божия глас. Не случайно тази 4-та точка говори за Библията, молитвата, обстоятелствата и църквата. Това са начините, по които Бог дава своя глас. Библейски, общоизвестен библейски принцип е, че дадена истина се потвърждава от устата на двама или трима свидетели, а не просто от това, че ти на сън си чул Божия глас, да отидеш в Уганда да слушаш. Може и да стане така, но може и просто да е било сън и не дай да го следваш непременно. Книгата и изобщо творчеството на Блакаби оставя сериозен отпечатък върху развитието на американското и канадското християнство, начина, по който се използва в много църкви, моделира въобще възприемането на тази близост с Бога. Много църкви приемат принципите и на приключение с Бога, и на духовно водачество като основа на вътрешните си програми за ученичество. И това е чудесно. Знам и в България няколко църкви вече минаха през цялата поредица от теми в книгата. Примери са в Южна Корея има множество църкви, които използват тази книга като основен ресурс. Първа баптистка църква в Далас няколко пъти с течение на годините минава през целия курс със следващите поколения вярващи. А пък наръчника 7 принцип е приспособен за работа в малки групи, но с водач от църквата, не просто да оставиш хората сами да си тълкуват нещата. Няколко популярни цитата от Блакаби преди да приключа. Има думи, които вървят в пространството, дали са започнали от него или просто той ги формулира по-компактно, не можем да кажем, но тази прословута фраза Бог винаги работи някъде около теб. Последствията, приложението на тази фраза е как да бъда чувствителен към Божието дело, как да се ослушвам за това, което Той прави и обратното, как да не си правя оплушки, когато усетя, че някъде Бог е раздвижил водата, а пък от мен зависи да направя втората стъпка. Друга основна мисъл е, когато Бог говори, Той ни разкрива своята воля и своя характер, самия себе си разкрива, пътищата си и волята си. Това беше, ако не се лъжа, точния цитат. Приложението на тази мисъл е, за да опознаваме и характера и волята на Бога, ние трябва да сме готови да се вслушваме, да се спираме, да се заслушваме, да отделяме това време на лично, духовно смирено очакване Той да говори. Ако не сме готови, ако се движим по глъчката на деня, много трудно ще чуем гласа му, защото другите гласове ще ни загласят и тогава ще се озовем в позицията на някои от видовете почва и семената в прословутата притча на Исус, които биват заглушени. Трета мисъл е, Бог очаква да се включим в това, което върши. Изключително ценна мисъл, защото тя преобръща представите на горделивия съвременен западняк, който смята, че той върши нещата, а пък Бог му е помощник. Всъщност е обратното. Бог е създателя на този свят, той е този, който има план, той има конкретна цел, на където води света. Още една мисъл, истинския белег за духовно водачество е не какво постигаш самият ти,
а какво вдъхновяваш други хора около теб да постигнат. Това е от цитата в книгата за духовно водачество. Приложението тук е, че ако имаш духовна роля в този свят, в някаква степен водач на каквато и да е група хора, било на домашна семейна единица и си водача там, или на малка група, или на учителка с ученици, каквато и да е ролята на каквато и да е твоята водаческа роля, не забравяй, че целта и не е ти да станеш известен и велик, а да помогнеш на тези след тебе, тези на които служат, те да се реализират според плана на Бога, не просто да се реализират своето вътрешно аз, както казва съвременната медия. И последна мисъл, мисля, че излезе тук, извиняйте, избързах малко като че ли. Доверявай се на Бога, дори когато не разбираш плановете. В мрачни моменти, в моменти на конфликт, на война, на буря, на загуба, на фатален случай, когато ти изглежда, че цялото нещо, което ти мислиш и знаеш за Бога, се е преобърнало, най-добрата стъпка е да продължиш да се доверяваш и да изпълняваш последната заповед, която със сигурност си чул, докато не дойде нова заповед от главнокомандващия. Нещо, което напоследък видях и не съм го прелиствал, материалите, които вървят с тези книги, са внедрени в едно от изданията на Библията, наречена Encountering God Study Bible. Библия за учебна Библия, според на базата на тези принципи. Там са направени взаимовръзки между библейските текстове, които които формулират цялата тази концепция. Така, от 10 февруари гласът на Хенри Блакаби замлъкна, но той продължава по някакъв начин да върви. От тук нататък въпрос е в наш план, ние като съвременно поколение, какво ще направим. И то не толкова с тези истини. 7 стъпки всеки може да формулира. Дори ако сега отворите чат GPT на вашия телефон и го попитате, формулирай ми 7 стъпки, как по-добре да познавам Бога, уверявам ви, ще ви дадем 7 много хубави стъпки. Нали? Не е въпроса да измислим 7-те стъпки. Въпросът е какво наистина правим по тази тема. Как гласът на Бога реално се чува в моето сърце, как се отразява в действията ми и как това допринася за славата на Бога чрез общността, в която аз съм се посветил да служа. Това беше моята подготовка. Не знам дали се вместих в единия час, но благодаря защо не за поканата. Преводач съм на 3 книги, но не съм експерт по 3 книги. Така че ако имате въпроси, по-скоро бих предложил те да са под формата на взаимна дискусия и споделяне на мнения. Не ме възприемете като някакъв експерт, който е застанал тук да размахва пръст. Бих предложил да завършим с молитви и след това да преминем към някаква по-неформална част. Ники, би ли водил молитвата, ако обичаш? Много ще съм ти благодарен. Небесен баща, ние ти благодарим за това скъпоценно време. Благодарим ти за това ценно свидетелство на твоя възлюбен син, който си изпратил в този свят и за неговите братя, изкупени чрез кръвта на нашия Спасител, за това, че ние можем да имаме тези ценни книги на български език. Молим те да докосваш мнозина чрез тях. Благодарим ти за труда на Влади Божия. Молим се да бъдеш с него и да благославяш и да разширяваш този потенциал, който си вложил в него. Благодарим ти за книжаница, защо не и за служението на Първа евангелска църква. Молим се това, което чухме тази вечер, нека да гори в сърцата ни този купнеж, да те познаваме по-добре, да бъдем близо до тебе, да бъдем в твоето дело, да преживяваме заедно с твоя народ, Боже, благословенията, да се наслаждаваме, да виждаме твоята воля и да се върши Евангелието, да спасява. В името на Господ Исус Христос се молим също това. Амин. Амин. Амин.